Филипе, благодаря ти за отделеното време. Първо да ти честитя, много силен сезон с Славия. Трето място, нещо, което не се беше случило повече от 20 години. И ще участвате в Европа. Как те кара да се чувства всичко това? Да, наистина беше един прекрасен сезон и аз съм много радостен, че бях част от този силен отбор на Славия и че влязохме в историята и постигнахме нещо страхотно и ще бъде много интересно следващия сезон как ще се представим в Лига Европа и в българския шампионат. И ще си до края на годината в Славия, след това поемаш по нов път. Какво очакваш от тези оставащи месеци, началото на първенството, също така участието в Европа? Има ли шансове Славия да мечтае и феновете на отбора, по-скоро да мечтаят за участие в групите на Лига Европа? Да, разбира се, че феновете и ние може да мечтаем за участие в групите на Лига Европа. Ние ще играем на 100% всеки един матч и ако покажем силен футбол и ако сме единни, мисля, че може да стигнем доста далеч в турнира. Твоите добри игри на терена бяха забелязани от много хора, но привлекоха интереса и на много сериозен клуб като Манчестър Сити. Ти не осъществи директен трансфер в този отбор, но премина в един, който може така да се каже като дъщерен клуб на тима, белгийския Умел. Какво очакваш от първите ти стъпки в чужбина? Ами, този отбор е един много хубав проект за мен, защото той е изграден от млади футболисти и точно идеята е, че аз наистина ще имам голям шанс да пробия в мъжкия футбол, след като отида в Белгия и в големите първенства. А можеш ли да разкажеш каква е точно връзката, тъй като първоначално очакванията бяха да подпишеш с Сити и да бъдеш пратен под наем, а всъщност ти подписа директно с Умел. Каква е връзката между двата клуба? Ами, връзката между двата клуба е, че този клуб Умел е сателит на Манчестър Сити и собствениците го купиха съвсем скоро. И наистина идеята първо беше да подпиша с Манчестър Сити и да ме пратят под наем в някой отбор. Но поради карантината и други причини нещата така се получиха и хората решиха, че това ще бъде най-доброто нещо за мен и че по този начин ще е най-добре да се случат нещата. С някой от Сити разговарял ли си, с треньорско ръководство? Да, разговарял съм с двама човека, с Гари Уортингтън и Фил Робинсън, които отговарят за всички трансфери, както и на млади футболисти в академията, така и на професионалните футболисти. И един от тях е главният скаут. И те бяха връзката най-вече между Славия и Манчестър Сити. Най-много съм разговарял с тях. Какво ти споделиха те? Има ли някакъв минимум, който трябва да играеш в белгийски отбор, преди да преминеш в Сити? Да, ами не бих казал, че има минимум, просто там винаги ще съм следен отблизо и ако покажа своите качества, ако продължа да се развивам и покажа, че заслужавам да играя голям футбол, аз ще ми бъде даден шанс да отида да играя в Манчестър Сити. Добре, и последно, амбиции за участие в мъжкия национален отбор. Предполагам, че добрите ти игри ще направят така, че да се озовеш в списъка на Георги Дерменджиев. Предстоят две важни квалификации за европейско. Какво очакваш? Ами, аз съм много пласкан, че вече на тази възраст почва да се говори за националния отбор. Не съм се фокусирал върху това нещо, защото просто не ми е работа. Моята работа е на терена да показвам това, което мога всеки един матч. И ако попадна в националния отбор, ще бъда много щастлив, защото това винаги е било една много голяма мечта за мен, да защитавам световете на България.